Казвам се Ценка Борисова Филипова, на 28 години съм и съм омъжена в Бели извор. Имам две деца. Аз и мъжът ми сме и двамата музиканти. Той е клавирист, аз съм певица. Работили сме в Швейцария, в Германия, в Италия сме работили. С това се прехранваме, с това и живяваме. Като държава, например, Швейцария ми харесва. В другите страни не ми хареса нищо. Там си е добре и платежно. Но не искам да работя там. Може тук да ми потръгне. Искам тук да се реализирам. Не искам да напускам вече държавата. Притеснена съм, притеснявам се. Мисля си дали ще се обърна някой. Ама чува, капе. Тупка ми сърцето. Сега съм видяла мъжа ми за първи път. Казах и предния път, когато чухме такъв тип изпълнение. Това не е моята музика, обаче ти пееш страхотно. С такова чувство пееш, че който и да е, не може да остане безразличен към това. Браво! Чудесна си! Благодаря! Това е много въздействаща песен, много голяма песен бих казала. Определено имаш много мощен и много чист глас. Лично на мен съвсем малко не ми достигна чувството, което ей така те хваща за душичката и те държи. Свикнал съм Зайди, Зайди да ми започне с градация. Зайди, за... И оттам нататък да тръгне, но ти трябваше от съначалото да ни грабнеш и да ни държиш така до края. Ти го направи. Браво! Много талант има в теб. Беше прекрасна, наистина. Благодаря ти, добре дошла в Гласа на България. Благодаря. Благодаря ви много, че се обърнахте и четиримата. Всеки по-отделно си го обичам по различен начин. Ще отида при Миро. Здрасти, добре дошла. Радвам се да се запознаем. Браво! Казах ли ти, ще ни разбираш? Обичам това парче. Можеш да изпееш едно парче автентичен фолклор по твоя си начин. Да дадеш душа на песента.
Формулата е една. Да се пее от сърце.